От името на парламентарната група на партия Величие и ние искаме да направим една декларация, но тя е против съвременното робство и отнемането на правата на човека в България, не в Македония. Доктор Любиша Блажевски каза, че понеже е представител в Българското народно събрание, първо се бори за българите в България и после в Македония. И благодари на доктор Костадинов за това, че той не забравя българите в Македония. Докато Илон Мъск говори за хуманоидни роботи, автономни автомобили, осигурени средства за хората, които да преживяват и те да имат само един проблем, да се чудят какъв е смисъла на живота им, в България се връщаме в родово-общинния строй. Как се случва това нещо? Ами това нещо се случва като 1 милион българи са лишени от основни човешки права. Отново съм взел Конституцията да прочета член 4, алинея 2. Република България гарантира живота, достойнството и правата на личността и създава условия за свободно развитие на човека и на гражданското общество. Това е по Конституция, още в началото на Конституцията. Какво се случва в България? България се заформя един голям проблем, който е заформен от много време, негласно поддържан именно от партиите ГЕРБ и ДПС, които пак по Конституция правят едно огромно нарушение, защото в Конституцията пише: никоя част от народа, политическа партия или друга организация, държавна институция или отделна личност не може да си присвоява осъществяването на народния суверенитет. В България между 200 и 400 хиляди човека живеят в незаконни сгради. Защо са незаконни тези сгради? Повечето хора им е втълпено, че са незаконни, защото българите са прости, те отиват и строят където им падне. Само че едно нещо ми е чудно. При тази полиция, която вижда кръвта на яката ми, как не виждат как се строят незаконни къщи. И тук цялото това внушение, което е поддържано от държавните органи, от парламентарно представените партии, които имат глас, и от медиите, отпада. Защото незаконното строителство е начин, чрез който 15 години управляваща мафия в България да си осигури гласове. Много хора се чудят как така срещу 50 лева хората си продават бъдещето. Не е срещу 50 лева. Те е срещу целия им живот. Тези хора са подведени от страна на управляващите. Защо? Аз също дълги години като гражданин на България вярвам, че закона и институциите са направени за да бранят народа. Отивам, питам институциите нещо, каквото ми кажат, това правя. И това го правят по-голяма част от хората. Отива един човек и казва: искам да си построя къща. Кмета казва: няма проблем, ти си мой човек. Ама трябва ли да сменим предназначението на земята? Бе, строй в земеделска земя, докато аз съм кмет, ти няма да имаш никакъв проблем. Върви, строй, после ще ги оправим нещата. И така в България неусетно са се натрупали цели села, които са с незаконно строителство. Цели села. Тези хора, ако решат по някакъв начин да проявят своето гражданско съзнание и да възроптаят срещу някоя несправедливост или отнемането на техните права или на техните съселяни, това, което им се прави, е да им се събори къщата. И това се прави с абсолютна наглост, с абсолютно безскрупулност и жестокост за назидание на всички останали хора, които живеят около тях. С нас се свърза едно НПО, което до този момент е подал 10 000 сигнала за незаконно строителство и обещаха до 2 месеца да са 100 000. Вие знаете и със сметищата, ние ще им помогнем на това НПО. Не сме хора, които си оставяме магарето в калта. До 2 месеца ще имате 100 000 сигнала в България за незаконно строителство. 100 000, които ще покажат в какви мащаби в момента мафията, наречена управление в България, се е разпростряла
И как, аз не мога да разбера, доклада на Европейската комисия може да бъде положителен за една държава, в която дори гражданите нямат собственост. И това нещо е широко известно. Как се действа? Ще дам пример с един човек, който няма да споменавам от кой град е, защото веднага ще го намерят и ще го унищожат, но човека решил да си направи ритуално заведение, комплекс, в който да има различни празненства, балове, сватби и всякакви подобни. Изтеглил 1,5 милиона кредит, за да го направи, и стигнал до акт 15. Кмета на населеното място му казал: ако продължиш да си към ДПС, това, което стане, ще забавим 1 година отварянето на обекта и ти ще фалираш. Ако преминеш към ДПС ново начало, ще го отворим веднага. И познайте, човека има ли избор? 1,5 милиона кредити, ще му отнемат всичко, мястото, където живее. И ето как, чрез държавата, хората са изнудвани да си сменят убежденията и те нямат основни граждански права. Какво друго се случва? В Доспат, където миналата година се разгледа случая, където имаше комисия, Цанко Карталов веднага му се събаря къщата. На други хора обаче не се събаря. В Гълъбово има същите случаи и човек е починал след като са му съборили къщата, хванал рак. В Симитли също. Вчера в село Мечка, Русенска област, фрапантен случай, 100 жандармериста отиват да събарят къща на човек, прибиват хора, арестуват го. Адвокат Яничка, която Възраждане така използват за дадени неща, също вчера върху нея беше упражнено насилие. И ние виждаме, за един неудобен човек отиват 100 жандармериста. В същия момент на Делян Добрев, майка му, има незаконно строителство, не се събаря. На Румен Гайтанов се събаря. На кмета на Симитли не се събаря. Там ще разкрием и друг случай, как се дава поръчка от депутат за унищожение на човек, който е неудобен в дадено населено място. Но това, което виждаме, че не за 50 лева гласуват хората. Те гласуват от нема и къде, принудени, защото ще бъдат изхвърлени от тях. Понеже постоянно се говори, че няма пари, в момента НАП е започнало да прави глоби на фирми, защото не са подали декларация за авансов данък. Авансов данък в това касапско управление. Аз не виждам хората откъде могат да изкарат пари, където навсякъде те са убивани. Но е казано на шефовете на различните НАПове, че ако те не съберат определен брой глоби, ще бъдат уволнени. Което означава нова сеч върху българския бизнес, който не е било и в османско робство. А всъщност между 200 и 400 хиляди незаконни строителства, само си помислете колко данъци щеше да има в страната. ВИК щяха да са свързани, нямаше да има загуби, хората щяха да плащат по-ниска вода, по-нисък ток и тези хора да бъдат свободни. Но това нещо не е в полза на управляващите, защото няма да имат изборни роби и така няма да имаме управление, което да не се интересува от народния вод и да могат толкова нагло всяко нещо, включително една комисия за децата, да бъде отказана, защото на тях не им пука. Те не са избирани от хората, те са избирани от роби. Делян Пеевски лъже, че ще направи нещо за хората. Той само може да ги пороби. Да вземи парите им. Едно време си спомням една такава ситуация, минават едни бандити, вземат на един човек 19 цигари и му казват: радвай се, че не си бит, айде на ти една цигара да имаш да пушиш. По същия начин това нещо го прави Делян Пеевски. Взема всичките пари на хората и Бойко Борисов, дават им по 5 лева и казват: виждаш ли, дадохте за кебабче. Интересно ми е защо опозицията не застава твърдо за този въпрос и не събори корумпираното и неграмотно правителство, което видяхме. Не може да се справи с сметищата, кметовете реват навсякъде и по-големите глоби няма да решат проблема. Отново казваме, там има нужда от това полицията да работи и всички институции да работят. Вие в Народното събрание си мислите явно за друга класа хора и мислите, че народа по някакъв начин стои, спи и нищо няма да направи. Ние от Величие твърдо ще се борим за събаряне на правителството на прасетата и искаме свобода отново за българския народ. Благодаря.